Тази сутрин артефактите дебнат Божана зад всеки ъгъл. И макар да е изминал само един ден, историята е силно изкривена. Изгубена в превода, Розмари е твърдо убедена, че именно шефка Царова е тази, която я е предложила в класацията за най-глупав съквартирант. А това е толкова изгодно за нейните нови приятели Диона и Колагин. На аз и мен, ни двете обаче, мога да се ни обиди, че когато става въпрос за глупави, като нея, като мен, е така, без да се замислиш това. И това не беше, че някой беше удобен, това беше наистина, искрено мисля, те са глупави. Ли, и то са, да, 100%. И за това съм толкова засегната. Да. Кой от съквартирантите е най-глупав? Какво решение взе групата? Диона. Или Розмари. Ти вчера видя Розмари, как номинира... Ама това не е защо. Човек, вие не можете да осъзнаете, че тя има зверска езикова бариера, ама зверска. Тя не може да фане елементарните нюанси на сарказъм, на разбираш, на смешка, на такива. Тя няма как да го удови. Тя може да хване правилен граматически език. Тя не може да хване така наречени. Тя не може да го долови. Тя не може да хване, че ти казваш нещо, че е зверско, когато е яко, разбираш ли? Да. Тя питаше днеска Мира в огледалото, как се казва, когато гледаш някой и мислиш, че и той е красив. Да му кажа, ми и аз. В смисъл... Да, това не я прави глупава. Това не я прави глупава, тя говори езици и така нататък. Много тежко определение глупава. Еми, тя си е леко глупава. Кой, Диона ли? Да. Не мога да повярвам, че някой човек толкова бързо ме наценява, а се смята всъщност за толкова интелигентен. В смисъл, тук нещо не е вред. Да подценява. Освен теб. Нищо, Бръстолева вчера пак се чешат за езиците вътре и ти кажа, докато са само те, не ми се готви там. Защото нямам желание да... Кой? Да готви в отбранителна полза. Кой вътре? И кой? Тримата обидени и Ваня, която се опитва да им налее малко към главата. И тъсно. Прекалено много аз те усещам, си си сложила рози на сърцето. Да, човек. Абе, стига, бе, човек. Моля ти се. Въобще не ти, че не ти говоря, бе, ти добра ли си? Абе, ти добра ли си? Дреме ти. Мене не ми... Ми се опукам, защото... Аз опитвам да защитавам, а тя ми се обижда, разбираш, и това е малко... Въобще не е... Така ми е тежко, разбирам, че за другите двама въобще не ми дреме. Момичета, мисля, че не сте прави да опрекваме тези двама души, моля ви, повярвам. Не, аз Петко не. Аз не Петко не опреквам. Не, Петко не. Да, имаше разлика. Не, защо? И аз мисля, че съм много обективен. Аз съм засъда за безмнение и така нататък, но когато става въпроса най-глупавата, Розмари, с какви неща, защото не знаех думата подобна и те питах. И аз просто смисля за някакви неща, които са въобще според мен не свързани, това езикова бариера, а тя беше, Розмари, тя искаше мен да слага, ама Петко не беше съгласен, защото той вижда разликата. И смисъл това беше лично. Аз имам проблем с лично. Иначе да ме слага, да, окей, хората ще мисля, тя е модел, това е стереотип, айде, аз съм готова, нямам никакъв. Тя се опитваше да изпъква на тези, не, които може да смачка. Не, няма да влезе в този разговор. А тези, които са част от нейната група, защитаваше. Това е цялата много... истина. Ви цени, а те пък специално колко те харесва. Не, добре, това, което ние не говорим, не сме то говорили сега всеки един злоба по отдел. Женска злоба. Има женска злоба. Женска злоба, да, с Рози. Има. Аз я защитих, че не е глупава, а че има езикова бариера. Вие двамата бяхте категорични за друго име. Ние не я казахме. За Дионки. Човек, като си науми нещо и като е обиден, разбираш ли? Аз не съм го казала. После. Защо ми се сърди? Аз не съм го казала. Вау, някой край сега добре жертва това. Да, прави се на жертва. Това е лицемерие. Не може ти да обиждаш хората и накрая да изкараш, че те обиждат теб. Колко е подло. Ужас. Моделът с немско възпитание цял ден днес се върти в центрофугата на интриги, чието български вкус явно и е непознат. Но истината винаги намира път, за да покаже кой е подлецът и кой жертвата. Тя обясни, че ти не си такава. Тя обясняше на Петко, че ти не си такава. То беше точно обратното. Не е верно, това беше за мен.
хора са го чували това. И други хора, не само аз. Не искам някой да те струва срещу нея, тя не е казва такова нещо. Ето, ето тя ти каже. Аз това съм изумена, защото ти се съдиш от тя. Напротив, казваше, тя не разбира, заради езиковата бариера не разбира някакъв. Казваш езика, но това не те прави глупавата, защо това казваме. И аз съм изумена, точно, помниш ли, че и с нощ те питах, що се съдиш? Да, точно, ами точно аз разбира, че тя не разбира, че има езикова бариера. Точно, точно обратното разбрах. Нали съм си говорила с нея 100 пъти колко е тич тя? Вика, ти... И даже ми каза... Тя скача срещу слабите и те, които са поединични. Колко... Това е моето мнение. Виж ли какво значи западното възпитание? Тя те даваше за пример на мен. Знам, че си наранена и като дойде време ще ви разбереш. И отвън ще видиш. Поред мен няма смисъл даже да се обсъждат повечето игри. И аз така мисля. Тук съм съгласна. Няма смисъл, Рози, да ходиш и да се обясняваш. Няма смисъл. На всеки един човек по-отделно. Рози, ако може за 5 минути да си поговорим, просто е така, аз и ти, без да се включват други хора, за да може да го изчистим това нещо като нормални, зрели хора, защото нали, така че ще ни се наложи да живеем тук още доста дълго време. Ами, искам само да кажа, че това, което опитах да кажа вчера, беше, че аз, когато започна да се казва кой е най-глупав в къщата, прекъснах и казах, че ти не си глупав човек. И че има разлика между това да си глупав и между това да имаш language barrier. Да. И с language barrier, I don't mean poor language. Да. Окей, okay, да. Няма значение, че всичко може да е вече broken между нас или както и да е. Един ден ще свърши шоуто, ти ще го гледаш на телевизия и ще можеш да го разбереш. Окей, файн. Значи аз разбрах това и разбрах точно обратното, че те Петко ме защита, защитава. Окей, чакай малко. Добре. Не. Но твърде е възможно, че съжаление пак не го разбрах, което съжалявам тогава, ако е така. Да, и аз искам да си подам ръка и да си кажа, че ми е супер тъпо и в момента ми чувство, че ми капе, защото много гадно. Иначе знам, че беше супер тежка задача. Значи от всичко на тази планета има само едно нещо, което ме смачква, унищожава и ме казва, че чувствам супер сад, когато... Разбираш, имам... Ама аз бях толкова ядосана. Ама, братля, аз те извадих от групата ли ти? Ама колко пъти пак няма да разбера нещо? Добре, мир. Има мир, нали? Добре, няма. Споко. Обиш ли зато с банан? Да. Харесва ли банан? Той. Да. Радно. Да.